Преди дни турският наказателен съд поиска българите да бъдат издирени с червена бюлетина на Интерпол и отведени на съд в южната ни съседка. По законите на Турция нашия адвокат не беше информирал, че червена бюлетина се издава единствено и само за тероризъм. В момента на нас не пускат такава червена бюлетина и ние все още не знаем какво да очакваме. Четиримата бивши служители на граничните служби са обвинени в смъртта на турския браконьер Йълчан Ерджан, който на 17 април 2008 година бе нарушил морската ни граница. У нас разследването на случая бе прекратено от военната прокуратура заради липса на извършено престъпление. 9 години по-късно обаче турския наказателен съд образува ново дело след жалба на близките на загиналия. В един определен момент не можем да обясним на всички държави в цял свят, че примерно ние сме си гледали работата и че при излизане в чужбина, никой от нас няма съмнение, че в България нищо няма да се случи, никой от тук няма да напрати в Турция. Но, нали, света не е само България. Ексграничарят Михаил Цонков и тримата му колеги Николай Костов, Николай Петков и Живко Петков заявиха, че нито се чувстват терористи, нито престъпници. Към този момент обаче те са затворници в границите на собствената си държава. До тук имаме подкрепата на нашите институции. От тук нататък какво ще стане, не мога да кажа. Според турски защитник на българите, адвокат Джош Кунмола, искането за издирване с червена бюлетина обаче може да бъде отхвърлено от Интерпол. Според него важно е това, че ексграничарите не са турски граждани, а и деянието, в което са обвинени, е извършено на българска територия. Следващото заседание на съда в Кърклари е насрочено за февруари месец 2021 година.